Здравейте, казвам се Георги Георгиев, член съм на Крива Спица и от организаторите на 24-часовия маратон по планинско колоездене, в който се проведе на 11 и 12 септември в района на село Мътеница, Хисаря. Уникално за България състезание, 24 часа се кара колело, като има различни категории и възрастови групи в тях. 24-часов маратон по планинско колоездене за 15-та поредна година, вече традиционно състезание, уникално за България. Велокуп Крива Спица, организираме го все така усърдно и със старание. Как започна всичко? Всичко започна преди 15 години, което какво прави? 2007? 2007, първо издание. Първо издание 2007 година, къде е на гребната база в Пловдив. На гребната база, отзад, подигата, долу Ризаря и обратно. Първо издание на формата, така за проба. Как ни хрумна? Ами гледахме един филм. Гледахме един филм за 24-часови маратони по света, как се правят. И се вдъхновихме, решихме, че ще бъде много готино да направим и ние. Съпретнахме ръкави и го направихме. И така вече го правим 15 години. Първото издание на гребната база, после се преместихме до село Марково над Пловдив, в подножието на планината. Оттам ни дойде увереност и се качихме на хижа Здравец, вече в истинска планина. И от, може би, повече от 10 години? Да. Повече от 10 години сме тук, в околностите на село Мътеница, в Средна гора. Много хубава планина, полегата с изключително добри възможности за колоездене. Е, полегата в повече случаи. След малко ще разкажем и за трасето. Но какво е интересното за състезанието? 24-часов маратон, старта е в 1 часа в събота, финала е в 1 часа в неделя. Който направи най-много обиколки в този интервал от време, той печели. Ако двама са направили еднакъв брой обиколки, който ги е направил по-бързо, разбира се. Имаме най-различни категории. Мъже индивидуално, жени индивидуално. Имаме специална категория за деца под 18 години, които карат с придружител. Тя е една от най-оспорваната, защото те не могат да карат нон-стоп, но като видят къде са в класирането и се мотивират и тръгват да карат сутрин, вечер, много са готини. Има и щафети, четворни щафети за по-мързеливите, двойни щафети за тези, които искат да карат по 12 часа. При тях обикновено е най-голямото така джамборе, защото имат сили, почиват си и се състезават и гонат дясно до последния момент. Ето тук една щафета. Ето една щафета профучава, да. Видат някои свободни електрони. Най-якото на това състезание е, че е много разнообразно. Тук може да видим хора, които по принцип виждаме с ендуро велосипеди на ендуро състезания. Може да видим хора, които по принцип виждаме с крос-кънтри велосипеди на крос-кънтри състезания. Има и бегачи, и пловци, и всякакви хора, които обичат да спортуват сред природата и са в планината. Идват тук, защото формата е такъв. 24 часа се бориш най-вече със себе си. Ще можеш ли да караш, ще се умориш ли, ще легнеш ли да спиш, ще ядеш ли. Ще станеш ли после. Ще станеш ли. Да, така че това, което обединява хората тук, е просто любовта към планината и велосипеда, не толкова безния спортен хъс или нещо друго, така че атмосферата винаги е празнична. И предизвикателството към себе си най-вече. Най-вече към себе си. И така, какво? 10 години сме тук на това трасе. Що сме 10 години тук? Ами аз за първото трасе не мога да лично да кажа отличен опис, защото не бях, обаче... Следващите трасета на Марково, а и това на Здравец, общо взето видяхме, че не са много подходящи за 24 часа в маратон. Къде? Защото имат някакви участъци, които са ужасно стръмни. На Здравец беше много хубаво трасе, но много високо, което предполага, че по това време на годината там може стане много студено и много лошо, ако завали. И така, един ден аз тук случайно, разкарвайки се из района, попаднах на това трасе. И реших, че това ще бъде. Викнах всички останали, карахме го, всички казаха, да, много яко, това е супер трасето. И е супер най-вече, защото разнообразно е, не е само нагоре, само надолу. И е интересно да го караш през цялото време. Това е голямото предизвикателство за такова трасе. На хората да им е интересно да карат 24 часа. Нали? И такива, които не са само заради спорта и само заради натискането, просто да е интересно. Ние го караме това трасе самите, ни го караме вече 10 години извън състезанието, идваме тук и си го караме. Знаем вече всяко камъче, всеки завой.
Но, и пак не ни омръзва. Да, не ни омръзваха. Просто супер яко трасето, много интересно и за, и, и за по-сериозно каране, и за по-айляк каране. И хората са кефят. Това, е, това е най-важното. Успяхме тази година да направим някои нови участъци. Има идеи за още по-интересно да става. Въобще тук, тук има много така, потенциал за развитие. Търсили сме на много места други трасета. Викаме малко да разнообразим, па да не е само тук. Това е в центъра на България това. А, да, и това е, това е голям плюс. Обиколил съм, аз тук съм обикалял къде ли не, по-подходящо не сме намерили. Това е, това е супер якото трасе за 24 часа маратон. Гледаме трасетата по света, дали, където има такива маратони. И много скучни. Те ни такива равни, 50 метра денивилация, само въртат едни обиколки. Да. А тук така има и бърче, има и за обаче много хубаво освежаващо спускане. И, и, все пак е по-ниско колезнене, да, не може само да, по-равно. Много, много така. Добре. Но ето тук един състезател да каже, ни като съди, много не си даваме зор. Да, ами аз съм член на Крива Спица, може би един от най-новите, но обичам и да го карам това състезание и до тук съм на 15 обиколки сега, което е приличен резултат някакъв. Колко километра са? 162 км. 163 км, 4200 метра денивилация съм до тук. Мисля да завърта още една обиколка. Ами трасето е много добро. Потвърждавам, трасето е много добро. Тази година положихме доста усилия за маркировката с ние ленти, които сложихме им светоотразителни елементи, които през нощта да могат да се виждат и да те водят реално, да не си даваш зор, да търсиш пътя, да го виждаш. Трасето е... Има си доста сериозни изкачвания, има много приятни спускания, има и едни серпентинки из гората, новите участъци особено. Приказвах с няколко състезатели, които засичахме по горна и долна контрола. Всички много им харесват новите участъци. Тая година имаме, може би, рекорден брой участници. Не може би, със сигурност. Да, около 150 души се записаха. Почва да отснява това тръсте. Да, прави ми впечатление, че минали години сам, през нощта си караш общо взето сам да те изпервари, един на обиколка, двама максимум. Тая година постоянно прилитаха около мен някакви натегнати такива, нали, с някакви фарове като влакове преминават. Жорка, много бавно караш. Ами, соло е, те щафетите го отнасят. Аз съм трета възраст и по-бавничко е караме. Тия колелета и караме по-бавно. За щастие няма сериозно пострадали. Леко пострадали, дал Господ. Аз лично се превъртях през кормилото веднъж. Наско прави от три салта. Това е коронния номер. Идва някой на старта и вика: "Ии, как се извъргалях!" Но, пак казвам, за щастие, без потрошени не. Елементи по телата. Настроението е много добро. Имаме тази година нова измервателна система, благодарение на тия двама младежи. Работи безотказно. Е много подробна, забравя да кажеш. Да, е много подробна, вече по категории, по такова, по накова. По онлайн следене, всеки може да си види. Да, резултати на живо в реално време, всеки може да следи състезанието от комфорта на собствения си дом, ако не иска да дойде в планината да покара. Което да. Са е голяма предсъкватия за него. Примерно, загрижена съпруга, кога ще се прибере мъже й. За да няма изненади, тя може да следи онлайн, кога пусти, ако е зда, че са, да. Нали? И може да вижда дали кара или спи. А, също така. Това е интересно, между другото, с измервателна система, защото винаги е било голямо предизвикателство. В началото беше просто един голям картон, на който пишехме едни хиксове с един маркер. Така, с времето минахме на едни малки картончета, които всеки си носеше със себе си. Те се губеха, намокреха, късаха, разваляха, забраяха. После минахме на едни карти, дето трябваше да се цъкат и с тях проблеми. Това тази година наистина много сериозен апгрейд със системата. Тестваме първа година тая новата система. Да кажем, че теста минава на 99% според очакванията. Ще стане до година още по-добре. Да. Добре, забравихме да кажем за нощното каране. Никой не каза колко е яко. Нощното каране, реалното каране започва като залезе слънцето и като захладни леко, защото аз последните години, където съм участвал, винаги е такова времето. Като захладни леко, тогава вече става много добре. А нощното каране е едно уникално преживяване. Защото обзорът ти на видимост се скъсява доста до това, което ти показва фара, челника или там, което носиш.
И има едни сенки, които създават различна перспектива на, на трасето. Чудиш се това, какво беше, това, какво беше. Както си познавал трасето на светло, изнъж на тъмно се оказва нещо, се носи на ново трасе, на ново го опознаваш на тъмно, много е яко. И тогава започва истинското състезание. Да. Защото тогава започва да има значение, уморен ли си, не си ли, спи ли ти се, не ли. Изведнъж да окапват много хора и остават така. Или някой реши и каже, леко, ще легна за малко и то, и малкото, и то малкото стане. Ще удари ми 2-3 бири преди това и... Да. Да, това е голямо. За... Но си има хора, които си карат нон-стоп. Максимум така 5-10 минутки, минава, хапва, продължава. Първите в солото, там до четвърти номер, пети номер са горе-долу така. Пада място. Много респект. Не мога да си го представя. Аз като съдия толкова не мога да се даже буден. Тази година решихме да организираме за децата някакви забавления. Да. Не знам с какъв успех мина, защото почти не можах да вида. Но имаше и много деца. Толкова деца да, също не е имало никога. Много деца наистина. Организирахме доста по-добре района с табелки за паркинг, така. Добре, че го направихме, че много нали? Народ дойде. Да. Абе, що му най-лева да среща чешмата? Много нови хора, защото друга година, ние този маратон много време го карахме с един такъв познат кръг хора. Всяка година горе-долу ние същи хора идват, да има двама, трима, петима нови. Тая година... Да, не знам, знаеш и кой на кое място. Да, Не така. Имам чувство, че тази година може би 20% са нови хора. Повече. Даже повече. Ами там на нашата ливада, само аз съм... Дъртокуче. Да, всички други, те са около, може би 10 души са нови. Което е много радостно. Кефим са. Нека да идват повече хора да видят колко е забавно. Реално този маратон не е задължително за отрепиш от каране. Може да изкараш една обиколка. Хепанинг! Ивент! Да. Добре, момчета, аз мисля хубаво карам. Да. Ами... И аз мисля, че... Да, да. Тече времето. Айде. Чао. Аз ще влезат на следва. Това бяха Владо Конушлиев, най-отляво беше Владо Русе в средата и моя милост Георги от края. Ами, поразказахме доста неща за маратона. Както разбрахте, е с доста дългогодишна история. Провежда се на различни места, като 10 години сме на това трасе. Има много плюсове това трасе. Първо, че дори и да завали няма кал, той е писъклива почвата. И така, виждате старта. Той се осъществява масов старт, в смисъл оставяме колелета на около 20 метра, даваме старт, тичаме, всеки си взима колелото и стартира. Идеята на маратон е от 13 часа в събота до 13 часа в неделя, кой ще завърти най-много обиколки, като рекорда за сега на трасето е 28 обиколки. Тази година победител направи 27, но реално може би неговото постижение е малко по-стойностно от рекорда, защото тази година направихме много технични участъци по трасето и е леко удължено. Но да, 28 обиколки е рекорда. Това е старта. Тръгва с леко надолнище. Една нова участничка ми сподели, че която не познава трасето, ми сподели, че сънувал кошмар как тръгва от старта право надолу. Кошмар е се осъществи, наистина тръгва от старта надолу. Тук виждате кадри от камера, която е закрепена на колездач. Доста по-различна перспектива. Имахме, за щастие, много участници от соло под 18 години категория. Това е младеж под 18 години с придружител, най-често е родител. А това е най-възрастният участник, 66 годишен. Той направи, мисля, 15 обиколки. 66 години, 15 обиколки. Това са около над 160 км към 165 км с около 4000 метра денивелация. Огромно уважение за този човек.
кара много добре. Тая година времето беше слънчево, топло, даже и малко след старта стана доста горещо, но с подходящата хидратация няма проблем за карането. Трасето го маркирахме 3 души и тая година много се постарахме, ама много се постарахме, за да може фокусът ти да не е да търсиш маркировка, фокусът да е на всеки един коездач да е карането и маркировката да е интуитивна и като вдигнеш поглед да виждаш на къде трябва да караш. Имахме доста силно дамско присъствие за радост, което да красат и трасето, и като цяло състезанието дамите. Задължително, виждате всички кои издачи с каска, това не е едно от задължителните изисквания. Каската на главата е задължителна по време на движение с колелото. Общо взето, това е победител, между другото. Общо взето, маратона е едно, пак казвам, уникално събитие, защото се борят най-много направени обиколки. Тоест, не е задължително който и да е участник, било соло, било щафета, било отбор, да е постоянно по трасето. Тоест, взимаш се почивка, когато е необходимо, излизаш на трасето, когато се чувстваш готов, отново излизаш, когато се чувстваш готов. Както виждаш, има колегиалност, когато усетиш, че някой е по-бърз от тебе, просто отбиваш леко, за да мине, било нагоре, било надолу, пропускаш го. Има доста по трасето. Той е, тази година беше около 10 км, 800 метра мисъл го измерих. Има си доста изкачване, още ден е вилати около 280 метра. Има и едно по-дълго, много приятно спускане с няколко каменни секции, които са доста игриви. Та изкачванията са си доста сериозни. 13-14% на места е наклона. На горна контрола. За щастие, след последното изкачване идва горната контрола, където нашия колега и приятел Котсто държи фронта, така да се каже, последните няколко години и осигурява храните и напитките, които всеки състезател мисля се възползва от тях и се подкрепя. Тук виждате едно от изкачванията. Това клатене не е случайно, просто наклона е доста сериозен и се иска доста натискане, особено след като се е изморил по-късен етап на състезанието, вече почваш да ползваш не само краката, ами цялото тяло, за да се изкачиш нагоре, натискаш както можеш. Ето го е изпускането. Ето сега ще видите точно как се случва изпреварването. Просто който е отзад, казва ляво или дясно, което означава на колоездачен език, че казвайки ляво, ти ще изпревариш от ляво, т.е. предния изпревареният трябва да застане на място и да изчака просто който му е казал откъде да мине. Тук сега след малко има един завой наляво, се минава през едно дере, да, после едно леко качване се през една скала се прескача. Ето тук друга част от трасето. Това е накрая вече. Се минаваш през едно езерце, тук има отстрани. Водата се изтича и там трябва да направиш леко скок, за да можеш да не паднеш във водата точно. Към края на трасето е. Както споменахме преди това, тази година имаме около 150 участника. Рекорд за трасето, рекорд за състезанието.
Разпределени са в няколко категории. Соло мъже, соло жени, щафета двойки, щафета четворки и соло под 18 години. Като соло мъже са разпределени на две възрастови категории, до 39 и над 40 години. Соло жени са една възрастова група и другите нямат възрасти в щафетите двойки и четворки. Щафета двойка и четворка означава, щафета четворка, това са 4 човека, щафета двойка са 2. Те си предават щафетите, така да се каже. Те си определят колко обиколки да върти един човек, дали една, дали две, дали три, дали някой ще кара повече обиколки, друг ще с по-малко обиколки. Това няма значение. Важното е да се разберат помежду си. Не е задължително и, както казах преди, всички, т.е. някой от щафетата да бъде по трасето, може да решат всички да почиват и просто спират и след известно време, когато решат, пак могат да тръгнат в без значение порядък. Кой е първи, кой е втори и така нататък. Доста видове велосипеди се ползват, забелязах по време на състезанието. Има твърдати, това са велосипеди само с предно качване, има и full suspension, така наречените велосипеди, т.е. предно и задно качване. Има по-много ходове, както минава този участник, примерно, с по-голяма вилка. Има и с по-къси ходове на вилките, около 100-110 мм. Кой който му е удобно, който има, идва и кара. Тук виждате един доста сериозно е на панел. Това е финалните метри, може би 1 км има до финала. Това съм аз. Не знам, може би на втория ден вече. Много е интересно, когато са свежи сили, всичко е както трябва, но много е трудно, особено ако спираш, а те 90% спират. Ако спираш при нощта, как се става и се тръгва отново, защото те краката почват табулата, ако се напънал преди това. Цялото тяло ти е уморено. Аз паднах, примерно, болеше малко коляното и всичко това нещо трябва да го преодолееш, да вземеш колелото, да го смажеш веригата, защото трасето беше много прашно и просто трябваше по-често да смазат веригите. Да смажеш веригата, да скачиш, съответно след толкова километри задните части може би не изпитва чак такъв комфорт, като седнеш на седалката, да преодолееш всичките тия пречки, да завъртиш краката и примерно след първите 4-5 км да усетиш пак тая тръпка, че ти се кара колело, защото преди това не ти се е карал чак толкова много, като се събудил. Говоря за соло участниците и да продължиш да въртиш докато можеш, даже някой път не докато можеш, ами малко след това, защото в един момент става всичко на воля. Тоест краката са ти отказали, ръцете табулат, да. Освен краката и ръцете табулат, защото да го стискате това кормило и по тия каманаци, може би сега след малко ще се види. Трябва много здраво да стиска кормилото и ръцете и те умаляват, и като си изминал 100, 120, 160, някои по 200 км изминаха, просто цялото тяло почва да боли и се иска доста воля, за да не се предадеш. Нека се насладим малко. Ето ви тук едно от препятствията. Малко камъчета. Това след малко ще има още. Това е старт-финала. Тук е последния напън преди него. Доста стръмничко, за щастие кратко. И на старт-финала
Тази година имаше две секции. Тази е на която излизаш от трасето. Ходум. Това е моят приятел Наско. Той сте на третия в категория соло над 40 години. От тук излизаш от трасето. Маркираш се. Тоест, то става автоматично. Просто който иска гледа класирането. И след това там е подкрепителния пункт. От лявата страна виждате откъде се влиза в трасето. Тоест между тези две, тези два пункта може да напуснете трасето, да отидете да се подкрепите. Деница Халачева, втора при жените. Да се подкрепите, да си почините и така нататък. Реално вие може да напуснете трасето откъдето искате, но ако имате желание да се засичате точно обиколките, тук е мястото. Да се случи това нещо. Старта отначало всички тръгват на Юруш. И е голяма какафония, но след около 2-3 обиколки нещата са саморегулират, така да се каже. И не е чак толкова натоварено по трасето. Това е първото водно препятствие, около може би 150 метра след старта. Тук от едно от изкачванията на трасето, малко преди спускането. Това е един от новите участъци в гората. Направихме го да е хем караемо, хем интересно, да вложите малко техника, да усетите терена, така да се каже, да усетите велосипеда. Тук някои участници, кой е по-изморен, кой е по-свеж, карат. Първите една-две обиколки, когато са повече хора по трасето, има и закачки, има и смях. След това, като настъпва умората леко по-леко, тия неща малко по малко отиват на заден план. Всеки се роточава върху това, което прави, върху карането. А тук има едно водно препятствие от лявата страна. Да. Всеки се роточава върху карането. Понеже с настъпването на умората някой път от адреналин или от нещо друго ти идва ти настроението. Това е победителят тази годишния. Идва ти настроението и някакси игнорираш, че тялото ти е уморено, особено след нощното каране или по време на нощното каране. И тогава стават поне по мое наблюдение грешките, защото някакси мозъкът ти се съживява в някакъв момент, но тялото вече е уморено и когато се получи този дисбаланс, почваш да правиш грешки. Аз лично така паднах и аз не разбрах защо минах през едно място, което нямаше никакъв смисъл да минавам оттам и гумата ми оправя в един камък и аз се прехвърлих през кормила от така наречената човка. И за щастие, както споменахме и преди в интервюто, тая година нямаше сериозни наранявания, имаше падания, нали, но без кой знае какви последствия и за колелетата, и за участниците. Като цяло Крива Спица е един от организатора на това събитие, един от най-старите клубове в България. Освен 24-часовия маратон, ние организираме и още две събития, като едното е пак състезание и пак уникално за България. Това е 101 серпентини, което се провежда над Лъки. В него участниците преодоляват, спускат една пътека, изпълнена с серпентини, като... Целта е да преодолеете трасето с най-малко наказателни точки за най-малко време.
Много интересно събитие. Струва се да дойдете, ако не да участвате, защото се изискват доста умения, за да ги изпуснете тия серпентини. Може и да гледате, ако искате, може да станете и наблюдател там или маршал, който записва грешките на участниците. Другото събитие, което организираме, също 15, за 15-ти пореден път се проведе тази година. Това е перпендикулярна вселена. Може би най-популярното масово многодневно събитие в свързано с планинското колоездене. Тая година 100 места свършиха за 35 минути и 40 секунди. Просто огромен интерес. Събитието представлява, пак да кажа, казва се перпендикулярна вселена. Провежда се обикновено края на юни до края на юли, в този диапазон от време. И обикновено караме в Родопите. 5 дни обикаляме с колелета по даден маршрут, като багажа се спим на палатки, багажа се транспортира с камион между лагерите. Всеки си носи ежедневни неща на параница, ако иска може и да не носи. Събират се хора от цяла България. Така да се каже, байкърската общност там се събира. Вечер палим огньове, хапване, пиване, кой който иска, приказки, веселби, китари, песни, колко от мен душата. Много добро събитие, но напоследък много бързо взеха да свършват местата и трябва да мислим някакви варианти за по-нататъка. Така вече виждаме, да се върнем пак на маратона, виждаме част от вечерните обиколки на състезателите с фарове. Задължително е нощното оборудване. Значи, да се върна малко преди. По време на регистрацията имаме и техническа проверка на велосипеда, като се изисква да на велосипеда на тази проверка да има поне две светлини, предни и една отзад, без да мига, на постоянно да свети. Две светлини значи дали два фара, дали фар и челник, дали някакъв... Да, то няма други варианти общо взето, но това е дали фар и челник, дали два фара. Идеята е, ако едната светлина внезапно угасне или падне или нещо се случи, да може да ви остане една, която да не изгубите пътя, т.е. Да не паднете от липса на светлина. Това не е изискването, да има две светлини предни и една отзад, която да не мига, да не дразни погледа на този, който идва отзад. Виждате някои от децата по трасето. Фарови варианти има много на пазара, така че изборът е голям. Идва момент, в който може би всеки почва да се задава въпрос, аз поправя тук, закуса напъвам и така нататък, но както спомена Владо в интервюто преди това, борбата е преди всичко със себе си. Значи, според мен има може би 15-20% от участници се борят за някакви места на подиум или така нататък. Всички други, аз поне за себе си мога да кажа, че се сравнявам с годините преди това и гледам да надграждам, ако мога. Ако не, което стане, но в крайна сметка да си давал всичко от себе си, да достигнеш някакъв лимит, дори да го прекрачиш, за да може да е по-интересно и да се развиваме, да надграждаме. И като спортна форма, и като ментална форма за това, че сме проявили воля въпреки отказа на тялото да продължим. Виждате нощните
карачи с старт финала пункта. Този състезател изобщо не почива, той от излиза от обиколката, минава през старт финала, без да се да отива да почива и направо продължава по трасето. Интересното е, че примерно, когато хванете един ритъм, не ви се спира. Дори за нещо много дребно не ви се спира, защото всяко едно спиране отклонява вниманието, разваля ритъма, който сте хванали на каране и после много трудно, особено при настъпила умора, много трудно се хваща пак същия ритъм и същото настроение, ако мога така да кажа, защото като се отклоните за малко, да хапнете нещо или да пинете нещо, или да се поприказвате с някой, или дори да почините, като станете, краката вече са изтинали, булът, докато започваме с изкачване. Нагоре става една мъка, пулса се ви е паднал, докато вдигнете пак пулса, пак се чудите на кой свят се намирате, особено през нощта е едно тъмно, едно не толкова предразполагащо време за каране, но в крайна сметка с всичко може да се справим, защото имаме желание да продължим. Тук е един от огньовите, на които освен за топлене служи и за приготвяне на някоя друга мръвка или кой кот носи. Леко уморена, но все пак усмихната дама изсмука един гел и продължава най-вероятно напред. Това са утринни кадри, когато ти е леко писнало от нощното каране и идва зората и отново ти идва настроението и отново виждаш повече отколкото през нощта. Да се върна на перпендикулярната вселена. Тая година беше в района на Смолен и Родозем. Много приятни маршрути. Имахме на три от лагерите или на четири реки с вирове. Можеше да се изкъпи човек там. Родопите, както винаги, наприеха. Прекрасни гледки. Минахме по границата. Съдилището, циганско градище, тези върхове ги обиколихме. Качихме се на една вишка там в района, може би останала от преди гранична вишка, която беше извисъчена на колко 3-4 етажна сграда. Красоти от всякъде. Като освен, че обикаляме с велосипедите, специално за всички събития си почистваме и възстановяваме трасета. От тази годишната перпендикулярна вселена пътеката от новото КПП, което се още не е отворило, до циганско градище и до съдилището беше на практика изчезнала. Хора от клуба я почистиха от дървета, от храсти, от папрати, от което сетите и я маркирахме, подновихме, т.е. туристическата маркировка, така че пътеката е вече напълно проходима, който иска, можете да отидете дали с колело, дали пеша, да отиде до съдилището, до циганското градище и да види гледките, които се откриват там към Гърция. Това е, реално се върви по границата между България и Гърция. Също посетихме гроба на Руфинка в някои от дните. Бяхме до Мугла, там карахме няколко пътеки от местните трасета. Беше приятно, около 120-130 души беше цялата група. Всичко беше в отлично настроение. Тук е един много малък ездач, не е участник в маратона, но може би бъдещ такъв. Ето го пак финалното доста стръмно изкачване нагоре, които много хора, ако не си прецениш правилно предавката, просто спираш, защото не можеш да го издрапаш нагоре. Интересното е, че
много хора идват от петък вечерта, за да могат да запазят места тук малко вляво, преди това вляво, където видяхте има доста палатки, да могат да запазят място там, за да може подкрепителните им пунктове от близки хора или дори да не са близки, ако са сами, да са наблизо и да могат да минат, да хапнат нещо, да пинат набързо или да вземат и да продължават. Още една сива дама от участничките. Задължително е да слиза на пунктовете, които отчитат преминаването, за слиза с цел да е по-безопасно. Най-ожесточените надпревари обикновено са между щафетите, защото те имат, нали, карат по-малко, имат повече сили, имат сили да бързат. И там е зверско напъване. И прилитат с невероятна скорост покрай, примерно, солото, които вече са доста изморени, прилитат някой път с уникална разлика в скоростта. Тая година имаше за първо нема, между второ и трето място, по спомен, беше около 3 минути разликата от второ до трето място за щафетите четворки. На подкрепителните пунктове, които организираме, тая година най-много се хареса гроздото и динята. Бяха уникални, също така има банани, има айрян, има тонизиращи напитки, чиста вода, ако някой иска, което има голям избор. Един по един пристигат състезатели, кой е уморен, кой е разглобен, кой е раздробен. Хубаво е, тук на този екран се вижда класирането, като класирането също може през нашия сайт да го виждате, от което е да е електронно устройство с достъп до интернет. Тоест палатката може да следите или от вкъщи, или както ви е удобно. Който не е карал колело, може би е интересно, че много често в тия бидончета, които виждате закрепени за колелетата или някои на гърба си носят такива системи за пиене на вода, много често вътре не е чиста вода, ами има някакви изотонични напитки, соли, минерали и така нататък, защото при много топло време и обилно изпотяване, тялото освен вода губи и соли, и ако не ги възстановим, с течение на времето водата, чистата, която пием, измива солта и става така наличното водно отравяне. Т.е. ние пием вода, но не може да се хидратираме, защото водата не може да е. Тялото не може да задържи водата. Виждате тук едно странно минаване на финала на трасето. Много от участниците карат с клипсове, т.е. специални педали, които и специални обувки, в които обувката се закопчава за педала, така че крака да не мърда и при евентуално или при слизане или при нещо падане такова, може да се разкопчете много бързо. Виждате дамите отново. Ето го и награждаването.
Това са щафети четворки. Примежете. Враца Треос доста добре се представиха. Най-бърза обиколка. Доста рекорди в състезанието принадлежат на тях. Ами, за нас цялото събитие беше много забавно. Ние идваме за поредна година тук. Държа да подчертая, че ние не сме състезатели, които се състезаваме да тренираме по тренировъчни програми. Правим го за удоволствието на от спорта. Имахме си голям лагер с музика, хапване, пиване, който докато чакахме да дойде ред за всеки човек за обиколката се забавлявахме. На трасето също се забавлявахме. То беше прекрасно, много разнообразно, както и от терен, така и от към наклон. Имаше прекрасни пътечки и нагоре, и надолу. Шеметно спускане, последващо от шеметно изкачване, което изпира дъха. И така беше прекрасно. И на първо място, категория двойни щафети, с смазваща предина от 5 обиколки пред тия момчета, 28 обиколки, Велос Сайнърс. Виждате отзад на плаката и нашите спонсори. Някои от тях са постоянни. Тая година имахме и доста нови. Тая година за първ път карахме неофициално. Само да видим какво мъртвите. Аз ще бъде запишем. Снимката да не забравим. Добре, ще караме с тебе. На първо място с 20 обиколки Women on Wheels. Дамската щафета. Виждате, че приятелството е преди състезанието. Всички се познаваме тук, всички се срещаме по други пътеки, трасета и събития. Спортната злоба спира като слезем от колелото. След това всички ставаме приятели. Отново. И че на трасето не сме били. За мен беше много интересно. За първи път участвах в състезанието. Най-трудната част беше нощното каране, тъй като е по-трудно да се държиш буден за такъв по-дълъг период от време през нощта. Организацията беше на супер високо ниво според мен. Трасето беше маркирано страхотно. Беше супер интересно. И да, много голям плюс, когато си го карал и да, нали, да правиш най-съща обиколка, просто е супер като концепция, като идея. За първи път участвам в такъв тип състезание, много ми хареса, мисля, че отново ще се включа. Аз за четвърти път го карам в състезанието, в различни конфигурации. Всеки път е страхотно. Крива спица правят страхотна работа в организацията и на това състезание, както и на доста други мероприятия. Не знам какво им коства, като имам предвид, че го правят безвъзмездно. Но се справят страхотно и всяка година е много готино тук. Събираме се много хора и някакси едно общество се развива, което може би е нещо, което най-много ми харесва.
Фоки, само че с 1 час и 30 минути по-бързо. Евелин Алварадо. Това са соло жени, награждаването на соло жени. Първата и втората с едни и същи брой обиколки, с първата е малко по-бързо ги направила, отколкото втората. Добре, какво най-много ми хареса в състезанието? На първо място много добрата организация на Крива спица. След това трасето, перфектната маркировка, която бяха направили. Трасето наистина е уникално. Определено изкачването не ми е сред любимите неща. Но спускането беше много такова игриво. Какво ми беше трудно? Аз за първи път идвам, така че очаквах със сигурност да ми е много трудно и предизвикателно. Изпълних си целта от 10 обиколки. И между другото и първа станах, така че за мен това е програма максимум изпълнена. Атмосферата също беше много хубава, всички участници, всички гости. Като цяло определено може би е едно от най-хубавите състезания, на което съм присъствала. И общо взето е това. И на първо място благодарим с 27 обиколки, направени за 22 часа и 25 минути, т.е. човека си е почивал по 8 часа и половина. Николай Колев. Да, 27 обиколки за 24 часа и накрая да почиваш, това се иска сериозна подготовка. Не случайно, не може случайно да стане. Браво на всички участници за куража и за желанието. Един голям багажник за награда. Всеки получи грамота за участие. Снимката на всички деца раздадахме участници в състезанието, без значение от класирането, раздадахме медали, за да имат стимул да станат още по-добри и до година да дойдат пак. За втора година участвам в състезанието 24-часов маратон на Крива спица. Състезанието е много добре организирано. Това е едно изпитание не само на волята, на духа, на тялото. Не видим кой кога ще се причупи, кой по-рано ще се причупи, ще даде мястото си на другите. Състезанието е хубаво, тежко. Трасето е много тежко, много технично. Специфичното, че се кара и през нощта. И като нямаш хубаво осветление, е доста трудно през тъмната част на денонощието. Иначе трасето 11 км близо е обиколката, който направи най-много обиколки за 24 часа, печели. Друго, какво мога да кажа състезанието, който иска да опита нещо екстремно, супер екстремно, нека заповяда следващата година да се запише и да види кога ще се пречупи. И на първо място, пак с 25 обиколки, обаче с 51 минути по-бързо, Борис Първанов. Това е за над 40 години, първия, втория и третия. На трето място се класира член на Крива спица, Танас Попов. Той е мой много добър приятел, често караме заедно. Беше едно много добро състезание. Благодарим на всички участници за това, че дойдоха, че караха с нас, че бяха част от това невероятно събитие. Очакваме ви отново
до година и се надявам близките години все така да го организираме това състезание и да се виждаме там. Довиждане, до нови срещи.